Българските футболисти трябва да заслужат местата си в нашите клубни отбори. В това е категоричен президентът на БФС Георги Иванов. Ми правим всичко възможно да вземем най-правилното решение, за да могат да играят българи. В крайна сметка пък и те малко трябва да вложат от себе си желанието, да покажат мотивацията, за да не става само, че футболният съюз от една страна иска примерно да играят българи, а пък самите българи не искат. И ние очакваме от всички треньори, които работят в школите, да направят така, че да създадем футболисти, които всички да се гордеем с тях. Ако може да намалиме бройката на чужденци, ще е много по-добре. Като ЦСКА Левски, Лудогорец, най-вече Лудогорец, апелирам да почне да налагат български футболисти, а не само да казват колко големи шампиони са, няма един българин в отбора. Георги Иванов, Валери Божинов, Христо Стоичков, министрите на спорта Иван Пешев и на образованието Кирил Вълчев и ректорът на НСА проведоха среща днес, а след това участваха в награждаването на победителите от турнира "Училищни лъвчета", в който участие взеха над 3000 деца от училища в цяла България. Победители пък станаха децата от училище Любен Каравелов от Несебър.